Добра среща, уважаеми приятели! Аз съм Каролина Дичева и имам удоволствието да бъда водеща и на този 556-ти брой на Фолклорна трапеза. Днес тема на предаването е булгурът. Булгурът е пълноценна зърнена храна, за чието полезни свойства се знае от векове насам. Но дали и днес се сещаме за него достатъчно често? Първоначално булгурът е присъствал основно в традиционните кухни на страните от Близкия изток, Балканите, Турция, Армения, Индия и Южна Азия, но днес е разпространен в почти цяла Европа и Америка. Какво точно е булгура, от какво се прави, какви са неговите здравословни ползи и как се готви, на тези и още въпроси очаквайте отговорите днес. А сега, преди да започнем, е време и за музикалния старт на днешната ни среща. Булгурът. За него ще говорим днес. Ето защо е необходимо първо да кажем от какво се прави той. Най-често булгурът се получава от бланшираните, изсушени и натрошени зърна на меката и твърда пшеница. Освен това, обработен по този начин, булгурът запазва хранителните свойства на пшеницата, без да се губят важни вещества, като например протеините. Още за състава на булгура чуйте сега. Булгурът се състои от 76% въглехидрати, фибри 18%, които го правят подходящ продукт, който спокойно да измести хляба от нашето меню. В 100 грама, например, суров булгур се съдържат 342 калории, 12,3% протеини и 1,33 грама мазнини. По отношение на минералните вещества и витамините, булгурът е надежден източник на калций, желязо, магнезий и фосфор, калий, натрий, цинк, йод, мед, манган, селен, витамини А, С, Д, Е, К, В1, В2, В3, В5, В6, В9, В12 и редица аминокиселини. Едва ли можем да искаме повече от булгура? Оказва се, че той е много ценна храна, която не бива да пренебрегваме. Аминокиселините в булгура участват в изработването на колаген, който прави кожата гладка, еластична и не предпазва от бръчки. Булгурът съдържа и много целулоза, прочистваща тялото от токсините и масните натрупвания. Необработените зърна на булгура помагат за лечението на диабет, сърдечно-съдови и други заболявания. Ако редовно, например, включвате в своето меню булгур, можете да понижите високо кръвно налягане и да подсилите своя имунитет. А фибрите ще ви помогнат при проблеми с обмяната на веществата. Thank you.
Поговорихме си днес за булгура, сега нека и да приготвим няколко ястия с него. За днес избрахме да ви покажем как се готви булгур с пилешко месо, с свинско месо и булгур за десерт. Вижте първата рецепта за днес – пилешко месо с булгур. Рецептата е заснета в село Писарево. Ще ви помоля да се представите, след това и ястието. Казвам се Сийка Николова, снаха съм в Писарево от 50 години, родена съм в Руадия от Варненския край. Ястието, което ще приготвите, от кой край? Ястието, което ще готвим, е от Варненския край, от Провадия. Какви продукти включва? Включва житен булгур, лук, пилешко месо и вече подправки. Каква е технологията? Какво се прави? Първо се нарязва лука. Това е една доста голяма глава лук. Да, булгура носи лук. Наситно. Наситно да се режи. Любовта ли ви доведе в Писарево? Да. И станаха 50 пълни и първата започнах от миналата година. Сигурна си, че в кухнята на Писарево няма такава гост? Не. 50 години съм тук, никога не съм чувала да готви житен булгур. Това ядене много го готвят на Североизточна България. Може би едно време нямало е толкова много ориз и са ползвали житения булгур. Булгура в миналото се е използвал много, да? Много масово се е използвал. Житения булгур се готви в тенджера, обаче най-добре става в пища. По зборови с агнешко месо. Вие в случая ще използвате пилешко? Пилешко ще използвам, защото ще бъде в тенджера. Сложихте лук и олио. Лук и олио. На големия котлон. Сега ще запържим лука. Слага се малко червен пипер за вкус. Червен пипер. Булгура не се пържи. Той по някакъв начин подготвен ли? Да, подготвен е. Булгура само се измива. И след червения пипер се слага булгура и се налива водата. На този булгур, на две чаши булгур, се слагат 1:5 или 10 чаши вода. Гореща вода, виждате да, пред мен. Да, гореща вода се слага, защото винаги яденето се залива с гореща вода. И след като се остави да ври на бавен огън. Винаги яденето, когато е на бавен огън, е винаги по-хубаво. Готов ли е лука? Лука в момента е готов. Вземаме червения пипер. От него колко ще поставим? Червен пипер се слага много малко, за да се зачерви. За вкус. Сега слагаме булгура. При него изчаква ли се? Не. Булгура не се пържи. Просто се обърква. Обърка се и сега се залива с водата. Това е горещата вода, горещата, за която споменахме вода, по-рано. Да. Залива се 1:5. Или 2 чаши булгур, 10 чаши вода. За сега е това
и го оставя ми да ври на бавен огън. Добре е да ври с подправката. Да, с подправката, с черния пипер. Сега изчакваме до следващия етап, когато ще добавите другите продукти. Да, ще добавим, докато се свари булгура. Да кажем на зрителите колко време е необходимо, за да се свари булгура. Около 30 минути е да се свари булгура. А иначе този булгур, къде го набавихте, каква е технологията за да се получи? Този булгур се прави, умива се, поисъхва и се мели на камък. Булгура го предоставиха от Силистренско, защото в нашия, тук, Горнооряховски район, булгур няма. От някъде го карат, но основно е, преди години, едно време да кажем, точно по този начин булгура се е правил и са го ползвали хората. Какво следва сега? Сега ще сложим месото. В случая това месо има предварителна топлинна обработка, сварено да, е. Да, сварено, но това ядени предимно се готви с сурово месо. Нарязва се на дребно, с лука се изпържва, булгура се слага се след това булгура, като булгура никога не се пържи. Червен пипер за вкус, чер пипер и се залива с водата и се оставя да ври набавен огън. Но в момента, понеже е месото сварено, зато го пускаме 10 минути преди свършване. Това е домашно пиле ли? Да, домашно пиле. Как сте го приготвили? В буркани. Консервирате го? Консервирано е в буркани. Колко време може да издържи едно такова месо консервирано? Ами една година. Да изкарате зимата? Да, просто зимата, да. Заедно с месото се слага накрая зелен лук за хубав вкус. Защо накрая? Защото зеления лук е млад и не му трябва много да ври. Следва да добавите лука. Да. Пресния лук. Става ми да добри яденето. Около 10 минути. 10-15 минути. И друго няма какво да се добави на него. Приятен звук се чува от печката. Вашето ястие къкри. Най-вероятно вече е готово. Вече е готово, но сега трябва ето да го оставим малко да си поеме водата. Булгура да поеме от водата. Да си поеме водата. Ей, това. И след това вече може да се сервира. Може да се сервира, да. Да се консумира яденето. Нека да кажем за този портрет, който стои зад нас. В предварителния разговор споменахте, че е на ваши близки. На този портрет е на свекъра и свекърва ми. Те са лека им пръст, са починали вече. Свекър ми е от тук, а свекърва ми е родом от Козаревец. Какъв момент е запечатан? Този е сватбен портрет от 39-та година. Рисуван от снимка от сватбата. Добре, благодаря ви. На зрителите обещаваме, че след известно време ще видят вече и готовото ястие, завършено
и сервирано. Пилешко месо с булгур. Необходими продукти. Пиле 1 брой. Булгур 2 чайни чаши. Лук 1 глава. Олио 100 мл. Черен пипер на зърна и сол на вкус. Слънце високо ли бе далеко, мор пойди зайди ти ли бе дойди, мор пойди зайди ти ли бе дойди. Слънцето зайде ли бе не дойде, мор пойди зайди ти ли бе дойди, мор пойди зайди. Мор, пойди, зайди, ти ли бе, дойди, мор, пойди.
намерете следващата рецепта, да видим нашата домакиня какво ще ни приготви сега. Сега ще приготвим свинско с ориз и булгур, с подправки чубричка, което е много характерно ястие за нашия район, специално за Стърмен. И още от нашите свикърви са ни учили да го готвим. Първо, явно беше много здравословно за зимата, защото булгура е пълнозърнеста храна и децата хранихме с тази своя ястие. Така че ще започнем с това ястие. Ще започнем първо с обелването на лук, нарязването, леко задушаваме. Ние не пържим от времето още така, хората са били възрастни, но и може би да не са толкова били образовани, пък са имали голям житейски опит, в който са ни учили по този начин. И аз продължавам до сега на моите деца и на внуците си, даже имам и правнуци, на които вече да готвим такива ястия. С задушаване? Да, с задушаване задължително. Какви са продуктите, да кажем, в началото? Продуктите са лук, ориз, булгур, свинско месо, олио, чубричка, червен пипер, черен пипер, сол. И вече слагаме топла вода. Никога не готвим със студена вода, така са ни учили. И явно да ни свикърва ми казваш, че ястието се пресича и не става вкусно, когато се готви, със студена вода не готви. И имаме и тогава, и сега имаме печки, ето виждате, на твърдо гориво. Слагаме се дали чайник, дали тенджерка и така. Си доливаме мярката, колкото ни е нужна. Ами да започваме тогава. Ами да започваме. Да започнем да режем лук най-напред. За всяко ястие по различен начин, нали, нарязваме лука. Даже сега ще го разрежа, за да може по-лесно. Те са много големи глави сега. И... Домашен ли е този лук? Да, домашен е. Домашен е, ни само с домашни продукти. Нали, ако ни не стигнат, можем да купим, но не сме привърженици много на купеното, защото при нас почти не пръскаме, малко употребяваме, да не кажем никак, торови, и ако ползваме само естествени, нали, от кокошки, от такива, то вече по-други големи животни няма. И така, сега ще нарежа лука, който за това ястие го нарязвам и на по-дребно. И ето сега, това вече е достатъчно като големина. Казахте, че продуктите са основно домашни. Видяхме, че си отглеждате кокошчици в двора. А прасета гледате ли? Сега накрая много малко хора гледат, но има хора, които още гледат. Така че и продължаваме да се хранят прасетите при нас, с, както кокошките, само с царевица, с жито, с истински храни. И повярвайте, вкуса също е много различен. Следва месото сега да подготвим за това ястие. Ще го нарежем на по-големи купчета, леко ще го задушим и тогава вече слагаме ориза, слагаме булгура, подправките и го слагаме да се пече. Сега трябва да сложим лука да се задуши и след това слагаме месото. Всичко задушаваме, казахме, не пържим нищо. И постепенно вече ще добавим булгура, който предварително сме сложили с вода да се накисни и малко да набъбне, защото по-бавно се вари сравнение ориза. С топла или с студена вода? С студена вода сме го накиснали, но с топла сега ще го готвим. Задължително е да се накисне предварително, защото е по-сух и носи повече вода. Трябва му повече време. Колко време трябва да кисне? Ами поне 3-4 часа. 3-4 часа трябва да кисне, защото да може да стане така, че при термична обработка да се получи, нали, еднакво време да им е нужно за ориза и на булгура. Иначе ще се получи някакво разминаване в варенето, което не е много желателно. И ето месото вече е готово.
Има ли значение какво да бъде месото? От бут, от вра? Ние сега сме сложили, зависи когато колят прасето, от врат повече за кебаб, защото е по-тлъсто. А пък тук може от бут, може от от плешка, зависи какво е месото, нали? Хубаво е да има и сланинка. Малко да има, да, задължително е да има сланинка, защото все пак малко по-крехко е месото, когато има сланинка, но не е много тлъсто. Гледаме да не е много тлъсто, да има повече месо и не прекаляваме и с месото много. Всичко, гледаме всичко да е в умерени количества и да е умерено и съотношението между количествата, защото да не прекалим. Сега наливаме олиото в тигана. Тигана вече е леко скорещен. Наливаме олио. Никога не готвим с студено олио, както с студена вода. Винаги слагаме малко да се затопли тигана и да се сгорещи малко олиото, но не и да прегори, защото пък и прегорялото не е добре. Сега вече слагаме, ето ще сложа лука, изчаквам малко само да се затопли. Слагам сол. След като сложа лука, ще сложа сол. Слагаме сол и вече разбъркваме да се задуши. Разбъркваме лука и изчакваме още малко да се задуши. Какво следва сега? Сега следва да сложим свинското месе при задушения лук. И след това, като позадушим месето, ще го прехвърлим вече в тавата. Там ще сложим вече останалите продукти, булгур, риско ще слагаме и ще го подготвим за печене във фурната. Колко време му е необходимо? 20 на минути ще се задуши и вече то ще ври в бульона, който сложим. То ще се получи хубав бульон от месето, а топлата вода под правките. И така, сега малко ще го изчакаме 20 на минути да се задуши и после ще прехвърлим в по-голяма тава, където ще бъде основното ястие вече. Месото вече е готово? Месото е готово, вече е задушено с лука. Сега го сипваме в тавата, вече където ще бъде основното ястие. Сипваме го. И след като сипем месото, вече прибавяме другите продукти. Сега булгура ни е готов, всичко е измито и започваме да слагаме булгура. Слагаме лука, ориза и ще го смесим. Сега ще го разбъркам добре, да може да се смеси. Вече ще прибегна към подправките, ще ги сложа предварително да се омесят добре. Да ни, после като сложим вода, не може да се слагат подправки, защото само плуват и могат да овкусят ястието. Това е важно да се знае, да. На тънкост. Това е важно. Сега разбъркваме. Да може да смесим всичко да се получи до хомогенна смес. Сега вече слагаме чер пепер. Не прикаляваме с нищо. Слагаме чубричка, която също си е наше производство. Мисля, че е достатъчно. Или още малко черен пеперче ще сложи. Така.
Сега вече разбъркваме. Разбъркваме. Хубаво да смесим. Всичко подправките, като сега, като се намазнят, вече ще се останат при месото. При ориза няма да плувнат. Ако бих не сложил предварително водата, всичко щеше да плувне. И нямаше да има такъв ефект. Това вече е готово. Сега слагаме водата. Вземаме купата, с която сме мерили ориза, за да измерим водата, да може да получим съотношението, което е необходимо за ястието. То какво е? Това е свинско месо. Съотношението какво е? Съотношението за ориза е 1 към 4. За булгура слагаме 1 към 3, защото булгура предварително е поел повече вода и да ни разводним ястието. Така че слагаме 4 купички ще сложим вода към ориза и 3 към булгура. И за цялото ястие да получим 7 купички. Когато готвим ориз и булгур, винаги разбъркваме да ни залепне на дъното. Водата да ни остане отгоре. Още 4 черпака ми трябват. И трябва да опитаме дали е достатъчно вкусено и на соло и на всичко 3. Ето последно. Така. Ето сега вече ястието е готово да го слагаме във фурната, да се запече. Тук около 1 час ще се пече и ще бъде готово. На каква температура? На 180 градуса. Най-много на 180, по-бавно, за да може да поеме отболено, нали, да не е толкова на висока температура. А какви други ястия с булгур приготвяте тук? Сърмишки приготвяме, чушки, даже ни по нашия край на червените сухи чушки им казваме раки. И също много други ястия, но специално тези са най-характерни. Сърмичките, чушките, това ястие, свинско с булгур и с ориз. И иначе правеха на времето много зели, кисело зели и пускат вътре или на шепа ориз, или на шепа булгур, защото нямаше ориз тогава. И така, при нас много се ползваше и ние въпреки всичко, въпреки модерните времена и сега си ползваме булгур. Придържаме се към по-пълно за месте храни. Добре, да го сложим сега да се пече. Ориза, месото и булгура са опечени. Печени са вече и са готови за сервиране. Само ще сипим в една чиния да се опита, надявам се, да се изготвило добре. Всички да са гладни и да им се види хубава манджата. Това е лесно за приготвяне. Зимна манджа е. Сега ще сипим да може да изтени малко манджата. Така че всички да хапнат и всички, които им харесват, да си приготвят по нашите рецепти. Стари, много стари български рецепти. И деца, внуци, възрастни, всички да хапват. Да не е мазно месото, ето ние сложихме по-малко месо, повече ориси и булгур. Защото по-малката консумация на месо, може би вече е по-добре. Ето всичко е готово. Благодарим много. И също благодарим. Живи и здрави всички. И да се срещаме по-често. Да готвим и да се виждаме. Свинско с ориз и булгур. Необходими продукти. Свинско месо 1 кг. Лук 2 глави. Булгур 250 г. Ориз 250 г. Олио 5-6 супени лъжици, сол, чубрица и черен пипер на вкус, вода за ориза 1 към 4, за булгура 1 към 3. Yeah.
Следващата рецепта, която ще ви представим, е най-старата рецепта за сладкиш и тя ще ни бъде представена от Леля Янка. Тук в Сценово, какво ще ни покажеш сега? Какви са продуктите? Продуктите са от роло-роло мицаревицата, смилам я, присяваме със сито да падне дребното брашното от той нещо, да остане ядрото за булгур, му викаме. И се измерваме на купичка булгур, 4 купички вода. И слага се щипка сол, като заври водата, сипва се булгури и се бърка непрекъснато да не загори. Слага се захар по желание на вкус, колко да бъде сладко. И той е бил най-стария десерт в нашето село. От колко години? Много години. Нашите по сватби са го правили за десерт. И с той са ни захранвали. Ние сме вече възрастни. Нашите баби стои са ни хранили, сме сирен булгур. Слагаме го в врящата вода. Колко време трябва да ври? Ами докато се свари, не знам. Половин час сигурно отива. И се бърка непрекъснато. Набъбва ли? Набъбва, да. Набъбва. Ще се изгъсти. Какво следва? Сега виждаме, че завря. Сложим захар. Захар ще сложим на вкус, ще я сложи. Много кодият му викаме. Слага се в момента, в който започне да ври, така ли? Да. Да ври с захарта. Най-стария десерт. Най-стария десерт в Сценово. В Сценово най-старото е било на времето. Баба ми, като стане сутрин, ще ви опара булгур да едете. Не сирен булгур. И ни лапишорите тичаме. Няма друго сладко. Интересна лъжица. Тук ли има ли такива дърворезбари, дърводелки? Село такива не. Купено от пазарището. От традиционния Сценовски пазар във вторник. Кога овкусяваме с... Кога слагаме аромата? Ами сега. Преди да го сварим, да е сварен. Две ванили. Две ванилийки. За аромат. Аз какво? След като е най-стария десерт и едва ли е имало ванилия чак толкова отдавна? Не, ама сега нищо не са слагали. Булгура вече е готов. Посипваме и се консумира като истини. Нека да покажем на нашите зрители как изглежда. Преди да кажем рецептата на нашите зрители, за да си я запишат, кажи ни какъв друг вид булгур има. Ами, от бяла царевица се мерят за булгур, даже в град Бяла са го ползвали по сватбите и те доскоро за десерт. Изглежда много вкусен. Ние ти благодарим за отделеното време, за да ни представиш тази толкова стара ценовска рецепта. Уважаеми зрители, ако ви е впечатлила и искате да опитате вкуса на този мисирен булгур, запишете си рецептата. Царевичен булгур. Необходими продукти. Царевичен булгур 300 грама, вода 1200 мл, захар 1 чайна чаша, ванилия 2 броя.
Днес в фолклорна трапеза говорихме за булгура. Освен това, ви показахме и три рецепти с булгур. Това, което можем още да направим за вас и да ви поканим и на Мегдана. Пък кажете после, че не сме щедри. Следва танцът на Мегдана, музика Ангел Цветков, аранжимент Румен Монев, хореографията е на Галина Христова. Изпълнява танцов състав Сакарци към Народно читалище Братолюбие 1884, град Любимец. Оставям ви да видите и финалното изпълнение за днес. От мен довиждане, приятели! До следващата седмица! Наиполовина, наистина рада, оглавила Мария, оглавила учения.